Добър вечер, дами и господа. Вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. Множество нарушения по закона за движение по пътищата и закона за българските лични документи са установени по време на масираната полицейска акция в Дупница, в която взеха участие и служителите на жандармерията. Установен е и 27-годишен мъж от Молдова, за който е издадена принудителна мярка за напускането на пределите на Република България. Следват и подробностите по темата. По време на масираната полицейска акция в Дупница е установен 27-годишен мъж от Молдова. Той е обявен за общо държавно издирване от Главна дирекция Национална полиция заради наложена принудителна административна мярка отнемане правото на пребиваване в Република България. По време на полицейската операция са съставени 15 акта за установени административни нарушения по закона за движение по пътищата и 15 акта по закона за българските лични документи. При засиления контрол са дерегистрирани 3 леки автомобила, задържан е 19-годишен дупничанин за сбиване с негов познат поради неуредени лични сметки. На пострадалия при побоя е оказана медицинска помощ. За саморазправата 19-годишният младеж остана в ареста на полицията в града за срок от 24 часа, по случай образувано досъдебно производство за нанасянето на лека телесна повреда. В мащабната полицейска операция участие взеха служители на полицията в Дупница и техни колеги от дирекция жандармерия. По време на акцията униформените следяха за противодействие на незаконната миграция, на конвенционалната престъпност в малките и отдалечени населени места, противодействие на престъпленията, свързани с данъчната и митническата система. Извършваха се и проверки по закона за безопасност на движението, по закона за българските лични документи. Операцията се осъществи на територията на районно полицейско управление в Дупница, което обслужва общините Дупница, Сапарева баня и Бобошево. Към останалите теми в емисията, с 10 гласа за и 3 въздържал се, Общински съвет Сапарева баня прие бюджета на общината за тази година. Неколци на членове на местния парламент взеха отношение по темата. В крайна сметка до промяна на бюджетната рамка не се стигна. Без особени критики, но с препоръки Общински съвет Сапарева баня прие бюджет 2019. Тази година курортната община ще разполага с малко над 8 милиона и 500 хиляди лева. Финансовата рамка бе приета с 10 гласа за. А опозицията в лицето на Костадин Николов, Георги Поп Михайлов и Светослав Андреев се въздържаха. Една от критиките бе изсичането на общинските гори и парите заделени за ново залесяване. Само в днешния дневен ред на заседанието на общинския съвет са включени доклади и записки, които предвиждат изсичане на над 10 000 кубически метра дървесина от общинския горски фонд, което предвижда, предполага някъде над 1 милион приходи от общинския бюджет. Каква е сумата, която е предвидена за залесяване и възобновяване на общинския горски фонд? Кандидатствали сме пред Държавен фонд земеделие, разплащателна агенция, господин Николов, доколкото си спомням, по подмярка 8.4 ли беше, Аластинов, за коригиращо залесяване за районите с корозия и тези поразени от върховия корояти беше. Директорът на Общинското лесничейство поясни, че за тази година са предвидени 30 000 лева за ново залесяване, а приоритет на лесовъдите е не изкуственото възобновяване на гората, а естественото. За цяло лесовъдството, да кажем всички, е предимно водене на мероприятия и насоката към естествено възобновяване, защото естественият подраст е много по-устойчив от изкуствените залесения. Тези иголисни гори, дето в момента навсякъде са в цялото, са залесени изкуствено на нетипично месторастния, дървесни вири, които не са за тези условия. Всички лесовъди отчетаха като грешка и затова съднат. Те имат определена структура, много голяма гъстота, не са устойчиви даже и на последни условия като вятър, силен вятър и на биологични такива вреди. И затова съднат. И затова казвам, че тези изкуствени гори не са устойчиви. Резултата го виждат. Горите съднат. Защото са създадени по изкуствен начин. Затова лесовъдството в България в момента е насочено към естественото възобновяване на горите. Изкуственото възобновяване не е приоритет. Препоръки към бюджета отправи Никола Фарфаров от БСП. Основно усилията на общинската администрация в насока бюджет трябва да бъдат насочени към първата част, а именно приходната част на бюджета на община Сапарева.
Едно време, малите колеги не знаят, но бюджетът беше с една рамка с лява и дясна част на приходна, лява и дясна разходна част на бюджета, така че усилията трябва да бъдат насочени в приходната част. И миналата година го казах, усилията трябва да бъдат насочени в правилното управление на общинската собственост. Знаете, детските градини и едното училище, което е на територията на общината се прави, имаме сериозни проблеми с паралелките и препоръката на общинския съвет е училищното ръководство, ръководството на детските градини да положат повече усилия да задържат децата на територията на общината Сапарябане, защото ще дойде момента, в който Сапарябане може да се окаже без детски градини и без училища. Това е препоръката. Защото средства достатъчно се дават, даме допълнително финансиране всяка година, гласуваме маломерни паралелки и трябва да се поеме отговорност и от ръководствата на тези учреждения. Похвално е, че тази година има допълнително средства за спорт. Предвидени са малко повече средства за клубове, за футболните клубове. Аз като председател на Комисията по култура не съм много удовлетворен от средствата, които се отделят за култура, за дейност по-точно, тъй като всяка година се неглижира това въпрос и за културата се отделят много малко средства. Както знаете, Сапарябане си стана сериозна туристическа дестинация и културата е важна част от това. Гостите на Сапарябане не само да гледат Рилските езера, а да има една програма, която тук да може да се реализира и да остана с добри впечатления от културната програма на Сапарябане. Костадин Николов отправи питане за изплащането на еднократните финансови помощи за новородените. Кметът обясни, че списъка с заявители на помощта трябва да се прецизира и актуализира, тъй като все още има такива, които не отговарят на условията, а именно постоянния адрес и на двамата родители да е на територията на община Сапарябане. И към още една тема от курортния град. Започва строителството на модерен балнеологичен комплекс край гейзера в Сапарябане. Инвестицията е частна, като се очаква обекта да бъде готов до 2 или 3 години. Стратегически частен инвеститор получи разрешително за ползване на минерална вода в Сапарябане. За инвеститорския интерес за изграждането на модерния балнеологичен комплекс стана ясно още преди 2 години. Архитекта на проекта и Вергил Кацов, който е част от инвеститорския екип, отново бяха на сесията на Общински съвет Сапарябане и изложиха параметрите на разработения проект, както и идеята. Комплекса се намира до гейзера. Това е от най-хубавите терени в Сапарябане. Е с капацитет, без да се нарушава комфорта, около 3500 посетители. Като тези сгради, които виждате част, трябва покрит не съществуваща, тази ще бъде изградена нова. Първите два етажа са изцяло насочени към обслужването на хората, които са посетили за през деня. Само последните два или три етажа са насочени към гости, които ще целят с престиване и това са не повече от 180 до 200 легла. Затова казвам, че това е стратегически, защото останалите хора ще имат нужда от легла база и смятат да че това се отрази положително на останалите хотели и къщи за гости, с които разполага Сапарябане. Въпреки че желанието на заявителите бе за 2,38 литра в секунда минерална вода, общинските съветници одобриха разрешителното с проекто дебит 2 литра в секунда. Разрешителното ще важи за срок от 5 години, а съветниците се обединиха около мнението, че обектът е стратегически за развитието на Сапарябане като туристическа дестинация. Затова подкрепиха издаването на разрешителното за ползване на минерална вода единодушно с 13 гласа за. Кметът Калин Гелев пък прогнозира, че само от този обект в общината ще влезат като приход около 100 000 лева. Община Бобов дол също прие бюджет 2019. Това стана на първото за годината редовно заседание на местния парламент. Съветниците в Миньорския град приеха и наредбата за местните данъци. 6 920 363 лева, толкова остава финансовата рамка на бюджет 2019 на община Бобов дол. Най-важният документ, по който ще работи общината през настоящата година, бе приет на първото редовно заседание на Общински съвет през 2019. 31 000 са заложени за обезщетения и помощи с решение на местния парламент. За стимулирането на раждаемостта в община Бобов дол са заложени 350 лева за всяко живородено дете. 1500 лева са предвидени за социални погребения, 6000 лева за футболен клуб Миньор и 2200 лева за школата по бокс.
Община Бобов дол ще подпомогне с 70 000 лева дейността на медицински център номер 1 в Бобов дол. Поради тази причина общинският съветник от БСП Катя Цветанова попита общинското ръководство защо не са заложени средства за подпомагането на хосписа, който също е общинско дружество. Хосписът по учените, които обучава, нали, те си имат приходи, по друг начин такса, където ги дичихме, за момента те не желаят, нямат индикация за дофинансиране, нали, на хосписа. Докато медицинският център, връзка с намаляване на хората, на живущите тук, талоните, които върват и направленията, извинявам, към други лаборатории, специалисти, отколкото към нашите, средствата не достигат. Средствата не достигат, за това да запазим този медицински център, за да може да се обслужи лаборатории, все пак някакви специалисти, да не ги разкарваме хората по други населени места за едно изследване. За това е заложено дофинансиране на тях. Предвидените средства за културните празници на община Бобов дол са в размер на 31 000 лева. Общинските съветници в Бобов дол приеха и годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост. Съветниците не гласуваха предложението на комисията по териториално селищно устройство, незавършеното 30-класно училище да бъде извадено от годишната програма, за което има взето решение за премахване. Местният парламент гласува предложението на кмета незавършената сграда да не се премахва и да остане в програмата, тъй като към момента има интерес от страна на инвеститори. По време на сесията беше приета и новата наредба за определяне размера на местните данъци на територията на Миньорската община. Както от общинското ръководство по-рано обявиха, налозите остават непроменени. Увеличение ще има при данък моторни превозни средства. За да може увеличението да бъде възможно най-ниско, от ръководството на общината гласуваха минималните ставки, заложени в облагането, като намалиха и старите цени, обвързани с мощността на двигателя за всеки киловат. Така, знаете, че Министерски съвет прие едни допълнителни индекси за определяне данък на МПС-та. Аз подкрепям предложението на Комисията по образование за това, защото моето предложение по нашата наредба, която е била съществуваща. Индексите, които са новите, са минималните, които сме взели. Но, за да не се получи така двойно облагане, се съгласих с предложението, нали, да бъдат намалени самите наши прагове на съществуващата наредба до сега. Така че аз също подкрепям предложението на Комисията по образование. На сесията в Бобов дол съветниците приеха и наредбата на реда за придобиване, притежание и отглеждане на кучета на територията на общината. Местният парламент гласува отпускането на еднократна финансова помощ в размер на 500 лева по молба на жена от село Долистово, чиято къща изгоря при пожар, след който мъжът и почина в болница в София. Община Дупница ще продължи да подпомага планинските спасители в Дупница. Помощта се изразява в покриване на разходи за гориво. Ще се търси и помещение, което да бъде отдадено за ползване на планинските спасители в Дупница. Община Дупница ще продължи да подпомага планинската спасителна служба към БЧК в Дупница през тази година. Това стана ясно след работна среща между ръководителят на Дупнишки отряд Кирил Чулаков, кмета Методи Чимев, както и част от ръководството на туристическо дружество Рилски езера. През последните 5 години общината е осигурявала гориво за нуждите на отряда и ще продължи през тази. Нека не забравяме, че те са пълни доброволци, които се отзовават при всеки сигнал в планината, а част от тях се включват редовно и в доброволчески отряд към общината за реакции при бедствия, аварии, и това е най-малкото, което можем да направим за тях. Цитират кмета Методи Чимев от прес-центъра на администрацията. Ще се търси помещение, което да бъде отдадено за ползване на планинска спасителна служба Дупница, защото те нямат свое такова. От общината информират, че вече имат някои варианти, но към момента не посочват конкретен такъв. След като се спрат на определено помещение, то ще бъде предложено за одобрение на Общински съвет Дупница. От администрацията посочват още, че с членовете и ръководството на туристическото дружество са коментирани и някои начинания, но били в ранен етап, за да бъдат обявени. Отново бяха хванати безпризорни животни в Дупница. Един от конете без надзор е заловен в района на жилищен комплекс Бистрица, а други два са установени по улици,
край жилищен комплекс Дупница. Непотърсените до 14 дни животни в последствие стават собственост на община Дупница и ще се продават. Това информираха от пресцентъра на администрацията в града. Поредните свободно пуснати коне са хванати и прибрани в общинския временен приют за безстопанствени животни в Дупница. Един от конете е хванат на детска площадка отново в района на ЖК Бистрица, а другите два са установени рано сутринта по улиците в района на Бърза помощ и ЖК Дупница. Ловецът на приюта ги е забелязал при обиколка на града. Конете са били настанени в обекта, където са положени необходимите грижи за тях. Кмета на общината издава наказателни актове в размер до 400 лева на собствениците, а при повторно подобно нарушение до 800 лева, като отделно се заплаща и таксата в размер на 20 лева на хванато животно и 25 лева на брой за престой до 24 часа. Тези такси бяха гласувани на предходната сесия на Общинския съвет. При всяко залавяне на животно, ветеринарен лекар прави преглед и установява собственикът, а не потърсените до 14 дни животни в последствие стават собственост на община Дупница и ще се продават. Сигнали за свободно движещи се коне без надзор по улици или жилищни квартали, жителите могат да подават на телефона, изписан на екрана. 8 души се конкурират за едно вакантно място за позицията съдебен деловодител в районна прокуратура Дупница. Препитването на кандидатите е насрочено за 4 февруари, а финалът за 6 февруари. Конкурс, обявен от районна прокуратура Дупница за съдебен деловодител, предизвика интерес сред безработните в региона. Общо 9 души подадоха документи за вакантното място, като един от тях отпадна от конкурса заради неподаден пълен комплект от документи. Така 8 кандидати продължават в надпреварата. На 4 февруари в сградата на районен съд Дупница, където се помещава и държавното обвинение, ще бъде проведен втори етап в процедурата или проверка на практическите умения на кандидатите. Тези, които издържат изпита, ще бъдат допуснати до третия етап, заключително интервю, което ще се проведе на 6 февруари. Оценяването на кандидатите ще се извърши съгласно методика за оценка, която се изготви от конкурсната комисия и се утвърждава от административния ръководител. Кандидатите за свободната позиция ще трябва да подпомагат дейността на магистратите, като приемат всички книжа, които постъпват в прокуратурата, да ги предават на съответните служби, да осъществяват компютърна обработка на документите, да владеят машинопис, да изготвят протоколи, удостоверения, служебни бележки и други документи, както и да въвеждат данни в унифицираната информационна система на прокуратурата в Република България. В края на емисията следва да разберем какво ще бъде времето утре и в следващите няколко дни. В петък над Западна България ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад. Минималните температури ще бъдат между минус 2 и плюс 3 градуса, а максималните между 9 и 14. В събота ще има разкъсана облачност. Ще духа умерен до силен южен вятър и температурите ще се повишат. Минималните ще бъдат между 2 и 7 градуса, а максималните между 12 и 17 градуса. В неделя ще има разкъсана облачност, почти без валежи. Ще духа слаб вятър от югозапад. Минималните температури ще бъдат между 2 и 5 градуса, а максималните между 4 и 19 градуса. В понеделник ще преобладава облачно време. Ще духа слаб вятър от изток-югоизток. Минималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса, а максималните между 11 и 16 градуса. Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Така се разделяме от дежурният екип. Приятна и спокойна вечер. Останете с програмата на телевизия Запад.